И аз си заспах в кухнята на дивана, там е много удобно. То много хубаво. С кучето се гушнахме, което куче в 6 часа се събуди и започва да повръща. И аз пасно вжах за спой, без това трябваше да стане 7:30. И после имейли, разговори, срещи, откачих. Тежък е живота на много тридепната, е на многодепната майка и мащата. Здравей, Ваня! Тя камерата работи отдавна. Здравей, камера! Герко, много хубаво, че ми дойде. Ами, аз малко се самопоканих, защото има много хубав повод да се видим. Той има някаква идея и нещо, може да, да свършим някаква работа покрай цялото забавление. Си казвам, Ваня, защо не ме поканиш в твоя влог, защото имаме нова книга и ти си редактор и трябва да говорим за нея. Освен, че имаме нова книга, която скоро ще излезе. В много хубаво заглавие. Браво за заглавието. Помниш ли? Виж сега моето момиче. Браво. Тя стана толкова хубава. Гери, като ме помоли да я редактирам, аз бях малко... Много е тежка редакторската работа. И, най-тежко е, че трябва да четеш, ме мързи да чета. Да, и аз това съм си, извиня, че те прекъсвам, това постоянно казвам на хората, защото те, чао ли си това, чао ли си това, кога бе хора, аз чета супер много разкази за тая пошеска кутия за приказки. Да. Нямам никаква енергия мозъчна за седна и книга да чета, много рядко ми се случва вече. И да, и това се възикам, че хубава работа съм си измислила, като човек, който не обича много да чете. Да чете през цялото време. Ние с тебе сме много унеправдани в това нещо. Много искам да прочета хубава книга. И аз. Ето, на Митко Кълборов книгата, която съм убедена, че е много хубава. Трябва да я почна. Стоим и там на нощното шкафче. И не успявам, няма кога. Ама и той да ти кажа 600 страници са. Много е писал. Какво толкова? Много, ме съм сигурна, че е много интересна. Как върви? Много добре върви. Аз много се радвам на неговия успех, защото той се развива като автор. Всяка следваща е по-добра. Искам за хората, които ни гледат, да те представя, въпреки че съм сигурна, че те познават. Гери Ториска е шефчето на формата Пощенска кутия за приказки, този толкова любим формат на всички ни. Общо заето накара хората по някакъв неясен за мен начин да влязат в залата и да слушат текстове. Между другото, хората, които гледат този подкаст, също много обичат. Забелязала съм, че много... Хубави хора. Хубави са хората. Много се кефят на... когато им чета от още във вторник. Тя е и мой издател. Търсих чатове с теб, когато издавахме още във вторник, които бяха малумни, обаче не можах толкова назад да върна. Да, ние некато да си пишем, така че да, те са затрупани. Това е издател, който, примерно, аз си казвам... кога ще е готов печата, превърно тя ми казва, ела вкъщи с Ясен, Ясен е мъжът да правим тройка, при такива глупости бяха, но бяха много смешни неща. Тебе глупости за нас, не? Ей. Ама Ваня, реко тук нещо през цялото време ми ръби, какво има по този диван? А, това е дупката, която ти си седнала на нея, стой, не ставай, защото е готино да... Ама, ти сега си, защото много ме дразня, там винаги става една дупка. Ама нещо подпира тук отдолу. Какво нещо? А! Верно ли? Не имаш ти това, тя още не е пасла. Мислих, че още не е излязла. Ми не. Леле, Герко, колко е яка. Не ли е много красива? Ужасно е красива и лъскавка. О, много е хубава. Браво. И розова. Ами розова. Това ти любиме цвят, между другото, аз съм забелязала. Много обичам розово. Да. Леле, това е новото ни детенце. Да. Нейно, с моя участие, аз имам два разказа вътре и редактирах. Между другото... И аз така и сега. Виж колко е тъпо, ние сега излязохме и разправяме, че не таковаме, не четеме, защото реално от толкова аз съм била жури на 1000 конкурса да, и съм изчела света и просто... А пък сега ги караме хората да четат. Да, ние не четем, четете вие. Да, но на мен ми се наложи тази да я прочета и искам да кажа, ето тук на този диван. Тук ли ръва? Да, е тук с дигнати ръка, завита с одеялце и на компютъра и съм ревала на 90% от разказите, защото те са много вълнуващи. Айде, сега с тя сама съм говорила, разкажи защо са вълнуващи темата. Защо са истински? Защото и самата тема, това е една фраза, която досега сме натоварили с много негативни преживявания.
така наречения менсплейнинг в повече случаи от мъже, но повече боли, когато от жени, между другото. Така съм забелязала за себе си. И както Оля Малинова, ще прочетете нейния последния разказ, се е написала, има специално място в Ада за жени, които не помагат на други жени и им пречат. Темата е много широка, от това къде се буташ и ти с мъжете, това не е женска работа, на жената място е и къде си. Всички тези фрази, разказали сме личните си истории с тях, като идеята е да обърнем конотацията и да ги ползваме за стъпало, а не да допълваме списъка. Защото те малко ли много са ни помогнали. Аз да ти кажа, съм много благодарна, че са ми се случили тези неща. Ти си го разказвала и в твоя разказ, защото взето много текстове има, в които всички разказваме абсолютно реални истории от животите си. Много честно, много без цензура и много хора казват, когато са били подценявани, виж сега, моето момиче, ти точно няма как, не е за теб тая работа, така ли, не е за мен ли? Да, и това е било мотивация за тях да се доказват. И аз ще дадам, това е книга, в която са написали разкази успели жени, като, примерно, Елисавета Белобрадова е депутат. Красимира Хаджи Иванова е... Оле Мале, фундацията Майко Мила. И Оля Малинова, Оле Мале, Майко Мила. Станислава Саня Рамотлиева е тук също, с много хубав текст. Цветелина Цекова, Цветелина Цветкова. Прея, Мила Робърт. И Мила Робърт е тук, и Прея. И имаме още една двойка, майка и дъщеря, освен ти и Милето. Това са Дарина Натакова и Мила Михова. Оперни певец. Прекрасни текстове имат и двете. Пам е тук, от Аргенът. Тя също е много добър автор, с много хубав текст относно дискриминацията към нея. Много ми беше приятно да редактирам тази книга, защото наистина... Ралица Найденова, която е направила корицата. И Йоана Мирчева, страхотно, тя е един от първите автори на Кутията. Вече е завършил драматург с спектакли, които много е смешен текст, не е ние. Да, тя ви ги е пише. Това е тя. Тя, между другото, е един от авторите, които от самото начало на Кутията до сега пише в един и същи стил. Просто темите и се сменят, защото сега порастваме. Тя вече е майка на двама сина. Ралица Найденова, иска да кажа за нея, която е автор на корицата. Тя е дизайнера на пощенска кутия за приказки. Също написа разказ, който аз не харесах особено. Да, това беше интересна ситуация. Много интересна ситуация. Ралица е много добър автор. Много добър. Но беше, може би, интерпретирала темата в друга посока от това, което търсехме генерално за книгата. Беше тръгнала по-как социологически някакси да изследва процесите на... пренебрежение и така нататък, и беше повече като есе. И вътре загадна тема в цялото това нещо, която мене особено ме впечатли, но просто е загадна. И аз казах, Рали, става ли от тази тема да тръгнеш? Да. Не е на лична, много съкровенна история, която никога не е разказвала до този момент. И всичко до там да изчезне. Тя каза, не, аз това не мога преправя, почвам наново и написа... Страхотен текст. Много, много. Аз много вървах на мен. Yes. Много, много. И в този смисъл съм ужасно благодарна на Ралица, че ми се довери, защото в принцип съм била редактор на няколко книги и никак не е лесно да работиш с някой, който ти казва, гледай си работата, така искам да бъде. Да. А пък редактора е адвокат на читателя. Той чете с очите на читател, а не с очите на професионалист. Много хубаво каза. Точно така е. Да. Аз много се радвам. Марусия Русева, може би хората не я познават много добре. Да. Тя е един чисто нов автор. Винаги е искала да пише, но все не остава време, защото тя се занимава с нещо много тежко. Тя организира повечето културни събития в Бургас. И общо сето, ако някой иска да прави каквото и да било, театрално, музикално или друг вид сценично събитие в Бургас, знае, че трябва да звъне на Маруся. Защото Маруся решава всички проблеми. Тя е топ. Да, и колко хубав текст направи, много съм щастлива. Също Милена Фучиджиева, с която отдавна исках да работя, най-сетно успяхме да вкараме някъде в пощенска кутия за приказки. Тя ми отказвала не веднъж, но успях. И за още по-шарено да стане, имаме и едно международно участие. Да. Моята любима ирландка Ема Лоуш, която беше посланник на ново иски в България 4 години. Кажи си го тук. Джеймисън, знаете. Джеймисън. Аз като кажа ново иските, хората за кое уиски? Си знаят, че Джеймисън. Аз от 12 години съм това пием на пощенската. Нашата връзка с тази праскова жена. Искаш да почнем там ли? Мали, много бе.
датира, не знам от кога, знам от кое време, някъде от времето на старата хубава българска музика, ММ, да, кръга ММ. Всяка от нас има различно виждане за едно време, една спрямо друга. Гери твърди, че сме се мразили. Аз не съм те мразила, съм беше мразила. Ми безразлична. Още по-лошо. Да, ме ми казаха, че ти ме мразиш. Аз никога не съм. Не, защото и двете пишехме текста на песни. Тя има големи хитове от едно време. Кои са? На Нина Николина? Ти, тия, да. Ти, моя. Твоя. Имаш много песни, хитове. Имам, аз вече даже забравя какво. Аз забравям също. Сигурно над 100 пъти. Аз па други хитове. И общо взето на този пазар тогава не беше като сега. Сега много ме кефат. Тогава имаше конкуренция, ама такава истинска спортна среда злоба. Автори. Да. И това беше готин, защото беше стимулиращо. Да, а сега повечето си пишат сами, това много ми харесва. На мен също, аз съм имала такива разговори много с изпълнители, които ми дават мелодията и ми казват, ето за текст, казвам, добре, какво искаш да кажеш, какво искаш да ти напиша. Ох, ми не знам нещо, да няма много думи, ми беше любимото. И нещо за любов, като го чуех това нещо направо така, че какво за любов? Това е... Разкажи ми историята нещо, си. На кого искаш да говориш, коя е твоята публика? Те не бяха никак ориентирани в началото. В зората на голямата поп-сцена, говорим се от 2000-та до 2007-2008, после вече всичко се промени рязко. Да. След приключването на телевизия ММ, общо взето мога да кажа, тя спря да излъчва от 2009-та. От там нататък... Музиката по телевизията стана фонова, изчезна тази фенщина. Спряхме да се интересуваме от биографиите на артистите, тогава пък и... Едно много не му се случи добре на следващото поколение музиканти, защото... Да, ама и интернет тогава вече почна да става много голяма част от нашия живот. И платформите, социалните мрежи, точно по същото време всичко така ли? Се натисна. Да, аз съм във Фейсбук от 2009 година. Не знам, аз имам чувството, че се прескочи поне едно поколение, което не можа да си намери мястото в музиката, поради това разместване на пластове, телевизия, интернет. Да, нямаше плавен преход, просто имаше една ножица, която отряза. Точно така и след време върна да. Нещата интернет. Но да се върнем на... че се разсеяхме. Ние с Герито се водим, че да. Се мразехме. Аз забравих за какво да. И всъщност, когато за първи път се събрахме така, аз не помня също как стана, по какъв начин ние почнахме да комуникираме, идея нямам, но се отзовахме на един Свети Валентин, без гаджета, сами да. У нас. Аз нямах никакви пари тогава, ама никакви, ти имаше 50 лева и купи суши. Бати, колко съм яка. Да. Да. Имаше вино, си спомням. Еми, иначе е имало или ти си го донесла пак. Сигурно. Аз нямах нито един лев тогава, това Свети Валентин си спомням. Беше много хубав Свети Валентин. Един от най-запомнящите се. Но ние с Гери там големо дърдорене за гаджета, такива спит не се е случило. Аз започнах да се напихме, започнахме да се състезаваме, коя от нас е написала по-тъп текст на песен. И преровихме интернет, за да си пускаме най-гадните песни. Да, и аз печелих. Да, ти спечели един душ. Аз пиша по-тъпи текстове, когато пожелая. Ама не е често, защото ти си писала под псевдоними, аз никога съм подозирала, че някои текстове са твои. Еми... Значи ти си знаела какво правиш, когато си говорила. Гад, смръсна съм била. Не, като съм писала тия текстове, които след години, нали, с теб намерихме за много тъпи, съм мислила така, не е било нарочно. Ти знаеш, някой път става, друг път изобщо не става, пък гениални текстове се раждат, както твоя, тук племеницата ми беше оня ден, Галена, те я познават, моите зрители, защото съм правила епизод с нея. И тя си говори, нали, че ти ще идваш. И вика, ужасно харесвам на Гери текстовете, много харесвам. Кога се нанесе в главата ми, кога не е апартамент. Той е жесток. И този текст на сърцето ми, последната ти песен, сърцето ми... Дали е много хубаво? Аз много си го харесвам. Как беше? Сърцето ми... Сърцето ми препарира лицето ми. Питаме за адреса ти, иска да съм където си. Ти.
канала на Пощенска кутия може да чуете тая песен «Сърцето ми», много хубав текст. И аз съм направи моя мил любим, направи страхотен ремикс, който аз много харесвам. А, да, ти имаш и друг, и втори клип с ремикс. Още един клип, да. В София се поразходихме с нашия си оператор Петър Димов, който ми снима всичко. Или така, популярния българевец. Страхотен за бързак, аз понеже нямам много търпение да снимам. Така, не мога да правя дубли, толкова ми е досадно, не знам актьорите как издържат. Но аз съм първия дубъл. Ако не стане... Ако имаш... Не съм се охапала ли? Не, това е такова... Като я, я, а, така, я. Сега вече е по-добре. Чакай ти, имаш нещо. Значи няма да ти слагам близки кадри до този момент. Добре, благодаря. Или ако искаш ми служи на ръчето. Е, супер си така. Е, ще сложа един да покажем на хората, какво правих. О, Герко. Да, за какво говоря? А, да, че не обичам да се снимам. Запали си, ако искаш цигара. Ти няма ли да изпиш? Файт. Значи... Пушенето много вредно, не го правете. Ма ние пушим. Да, не взимайте пример. Да, ние по принцип не сме за пример, изобщо. Не, правете точно обратното, което кака е. Кака ще гледай, ще ми се кара. Ама, да, пък знаеш колко съм доволна реално, че не съм от меси да павала истинска цигара. Аз години не съм. Ти от години. Да. И съм много доволна, че ги махнах. Той това ще бъде лека полека отстранено. Но много добре се чувствам. Няма тая умора сутрин. Със сигурност няма го боля, нямаш гаден вкус в устата. Нямаш, да. Не се задъхваш толкова на стълбите. И също тотално различно. Кожата ми се опре. Мали как пушихме. Идиотки, а колко сме мръзнали на студа, на минус 12 градуса на някой балкон, защото не може. Е, как го мразя това. Ужас, ужас. Ти знаеш... Какво се сетих сега, ще разкажа на тия приятни хора, които ни гледат. Родила съм аз тъкмо Аник. И се обажда на Ваня Щерева, бебето е примерно на месец-два. Към ела да ми видиш детето, много хубаво. И Ваня ми каза по телефона: о, Герко, ти са нито пушиш, нито пиеш, аре малко, като спреш да кърмиш там, ще се видим. Никакъв смисъл не намирах да се виждам с теб. Няма, е така, просто. Като няма да пием и да пушим, какво ще правим? Трябва да си говорим нещо. Само? Да. Много зле. Много се смях. И те давам между другото за пример, защото това беше най-искрената реакция, най-честната. Ти винаги си била много честна. Затова те обичам. Защото дори да не е удобно за някои хора да си много честна, ти си такава. Пата си честна. Пата е най-хубавата черта. Но пък имах други странни ситуации, в които хората просто приключихме някакви контакт, близки приятелства, които приключиха след като аз родих. Защо? Ми не мога да си обясня. Някакви си хората почват да възприемат вече по друг начин. Защото вече да си с други вълнения, да. с семейство. А ти много добре знаеш, въпреки че сме се виждали много, докато бе. Ние не спявам тия къде по градинките ще си говорим за памперс. Аз не съм водила такива разговори. И аз никога. Това е ужасно. Беше ми много. Не, макар че сега, ако човек има нужда да си го изприказва. Естествено, пак ти стана така. Ма какво ми става? Чакай, ще стана така. Какво е? Е, тук. А, това ли е? Това е, защото съм си гризала устните и става сухо. Те са ти изгризани. Да, няма да се оправя. Еми, ще пускам... Еми, да ме гледай там. Ще пускам близки. Това е много, много е също такова едно. Някой като сте в ресторанти, примерно му е заседнал магданошче между зъбите, да. Ти да не му кажеш. Да, и не мога да не кажа, и човека трябва да си го махнеш. Ми да. Ми да. Представя си после да се окаже да се види, че цяла вечер бил така. Едно стана така. Айде па с някой с когото се свалят нещо. Ще е много неприятно. То не е голям проблем. Които, да, са така социално неприемливи да кажеш нещо, но може би са по-добри. Не знам, обаче в случай, което на близък човек знаеш, че преди някому изневерява. Дали се казват тия работи? Знаеш как се разсъждава по това? Да, и аз обаче съм забелязала от... Мисля, че не съм изпадала аз в такава ситуация. Не, аз много пазя тайна. Обаче, вече като пораснах. Да. Преди не толкова. Но пък е ситуация, но... която е готова да се каже. Примерно, ако знаеш, че някой ти се води приятел, всъщност от гърба ти прави други неща. Един, според мен, да, обаче много често ти ставаш после виновен. Ти си бушона, защото... Ами пак зависи кой е срещу тебе. Тия хора се добряват после. Аз благодарна. Честно казвам. Защото съм много доверчива и много се фърлям. И после много ме боли.
Абе, хора, кажете вие, какво мислите? Трябва ли, когато знаеш, че на приятелката ти изневерява гаджето, да му кажеш, да й кажеш? Или трябва си, не трябва само изигна, си техни отношения? Тези, тази друг вид измяна е по-гадна между приятели. Си мислиш, че някой ти е приятел, той всъщност зад гърба ти прави някакви мръсни номера, без да знаеш, говори някакви. И говори, да. Не е готино това. Бих искала да знам. До мен достигнаха сега разни неща от приятел. Такива и не беше приятел. Да. Ама пък не ми трябва, бе. Майната им, бе. Какво ти искат да говоря? Ще писам готин, какво ти така? Шат! Прасък. Вика, много интересен цвят съм си направил, какъв прасък. Да, смесихме розово с оранжево. Просто нещо ми се случва. Не трябва да ходя на фризьор преди цикъл, аз и знам, че не взимам правилни решения, но пък сега ще му се порадвам на малко. Не ти е лошо. Не е лошо. Ще правиме на 5 и ние продава ли си билетите? Не, има още малко билети, така че са момента. Ще правиме на 5 март в София Лайф Клуб. Премиерам тази книга и ще четем. Гери, аз нямам... Имах смелост да напиша този втория разказ, но имам чувство, че нямам смелост да го прочета. Аз искам ти кажа, че мога няма да го прочета. И в момента съм решила да ще прочета на някой друг текст с удоволствие, който няма да се покаже на сцената. Още не съм решила на кой, но ще си избера друг текст от тази. Аз може ли да си прочета първия раз? Можеш, естествено. Който е много такъв, е много как се казва? И е забавен. И е забавен и е... как се казва? Това се не мога намирам думите, бе. Дето да те накара да повярваш, че мечтите са възможни. Мотивираш. Много е мотивиращ този разказ. А този втория, който е много личен, който е свързан с моите комплекси и с ядовете ми за възрастовата дискриминация. Общо взето е темата. И не само за всякакъв вид дискриминация по външни, белези, полови и така нататък. Нямам топки да го прочета на глас. Който искаш, ще си купи книгата и ще си го прочете сам. Да. Аз мога, няма да мога. И ние ще ревем на тази премиера, ако искате да ни гледате си релате. Но наистина са много хубави текстовете. И между другото, Гери, като направи пощенска кутия за приказки, нали, известно време си бяха всеки, който може да напише, праща, тя чете, избира разкази, идват разни хора, певци, музиканти, актьори, всякакви да ги четат. И си вървеше супер, обаче в един момент тя реши да направи пощенска кутия за мръсни приказки. И оттам, като заваляха едни, няма да кажа, защото какваше ми се кара, не отивам да говоря, едни неща. И всъщност мръсните приказки изместиха нормалните. В момента, от години, където я ходим да четем, това. Да, поне два пъти в годината да правя и от нормалната. Аз мисля, че това сега е много добра стъпка към човешките неща. Знам, че е по-скучно за зрителя да отиде и да слуша, да е по-внимателен към това, което слуша и да не са толкова текстовете и хуахо и смешки. Но аз мисля, че има хляб това и ще го видим сега на 5 как ще бъде. Мисля, че ще има голям успех. Аз защото голяма подкрепа намери тази книга. Първо фанс от ПГ, които и помогнаха за печата. О, да, сега чакаме дрехи от тях. Да, сме много красиви. Всички. Но също едно много вкусно вино ще ни помогне. Пък за турнето ни в Бургас, където ще четем на 8 април в драматичен театър Адриана Будевска. Будевска. Мисля, че е ударението. Будевска. Та пък община Бургас ще ни подкрепи, което е супер. Ангажираха се. А после сме във Варна на другия ден. Във Варна сме на 9 април. Билетите вече са в продажба, така че хората могат от сега да се подсигурят местенце. И в Пловдив ще отидем на 7. Да, така ще бъде едно голямо приключение. Надявам се и лятото да продължим да четем в Царево, в летен кинобар Царево задължително. Истината, че в пощенска кутия винаги е имало супер хубава атмосфера, на много хубави отношения, много народ се извъртява, защото се сменят всеки път. Много хора се изповлюбват, някои се женят в тази кутия. Кой се ожени? И в публиката ни има хора даже, които ми пишат от време на време. Ние се запознахме на ваше събитие, да знаете, че вече имаме дете. Такива много готини истории, да. Абе, идвайте на почта, да се ожените, бе. Е, сега на 5
Добре, а всички... не те ожених тая по-щастна кутия? Ти ли ти? Кога си тръгнала да се жениш? Аз не си спомня. Аз съм била някой, не знае какво. Не си спомням някога да си казвала как ми се е преумъжвало нещо. Не мисля. Но сега на петиш е пълно с жени, така че който има интерес да идва. О, да, айде има жени. Дойдат. Иначе ми се влюбва, не ми се влюбва много, защото много ставаш тъп, като се влюбиш. Ваня, ти като се влюбиш, ставаш като тинейджерка, толкова така. Отвратително. И само ми се обажда, той не ми пише, защо не ми пише, а аз не му пише сега. А обади ми се вчера и ми каза това, какво значи? Абсолютен тин. Много си слаб. Не съм само аз така. Всички стават така. Стахме супер групови. Да, сами е странно, сега, че когато си, винаги си влюбена. Да, сега когато най-много не искам, ще взема нещо да ме удари. Ще те тресне жестоко нещо, да. Сигурно. Идва пролет, няма никаква надежда за тебе. Не, сега съм си влюбена в моите си проекти. В... Днеска съм станала, тишла съм тренировка. След това съм седмо, написала съм писмо на проекто спонсор за клипа, написала съм до летището писмо, където искам да снимам. Всичко съм си свършила, добре, организиран човек съм, виждаш ли? Организирана дева. Влезе ми Гери в спалнята преди малко. Само надникна и дойде и каза, не си истинска дева. Да, знам, че е много разхвърлен. Да. А нейта дъщеря Аника е дева, която доскоро беше такава. Скоро беше много подредена. Не може пясък на плажа да има по пръстите, защото е много гадно. Битка с години. Но викаше, искам на друго море. Казвам, какво е друго море? На басейн ли искаш? Да, няма пясък. Добре, добре. Ние живеем на морето по 3 месеца. Трудно е да няма пясък. Всичко е в пясък постоянно. Но сега и Аника се развалила. Вече, да, развалена дева. Да, да. Кой се оригна там? Извинявай. Ясе! Той ли? Той е, да. Кой да? Надявам се, че не е влязал някакъв непознат човек и се оригнал. Малко добре. Ела. Ела да помагаш на хората, сега се чудят кой е влязал. Аз трябва да снимам. Ела. Не. Ела. Просто ела, малко, кажи здрасти. Кажи здрасти. Добър вечер. Ходи сядай някъде да си цъкаш на телефон, че нещо да си правиш. Да, нещо да изчистя. Може, влез спалнята. Кухнята има за мен. Понеже тук почти всеки епизод завършвам с стихотворение. Днес, между другото, като я изпратя, ще бъде стихотворение. Не добре, мое, че няма да съм тук. А от когато живееш? Аз много се притеснявам от моите стихотворения, някой да ги чете. Аз харесвам много твоето стихотворение. Благодаря ти. Сега, когато ти си тръгнеш, аз ще си избера едно, още не съм си избрала. Ще го науча наизуст и ще го вкарам в епизода. Не мога... Как научите тия неща? Четенето е едно, а когато си го знаеш е съвсем друго. Усещането ти помниш ли? Помня. На 8 март. Страхотно беше това. Разревани всичките там. Ами, те хората са запознати с това стихотворение, защото в първия ми епизод накрая го казах. Yeah. И сега, между другото, мисля да отрежа от всички епизоди стихотворенията като отделни видеа, да ги супер пусна, идея, за да може да, който иска си гледа само много стихотворението. Да. Какви кошмари сънуваш? О, много интересна тема. Защото аз сънувам кошмар, че си забравям текста на сцената и е много, много гадно. Не, моите са, доскоро бяха свързани, че отново съм ученичка, ми изпитват на дъската. Нали? Това е класически кошмар. Къде ти да на 38 години? Що да е кошмар? Ще се сетиш, не знам, явно нещо, много съм се травмирала. Ти познаш ли става кода сме сега ученички? О, майко, ще ги смачкаме. А, не бе. Сме жестоки. Ама тогава. От тогава нема. Но напоследък, знаеш какво съм? Че се връщам да работя в БГР. Това ми е кошмара. И там никой не ме харесва, всички ме мразят и ме гледат на криво и се опитват да ме саботират и аз трябва да водя някакво предаване. А ти колко време работи в БГР? 5 години. Води това предаване, да. Как се казваше то? На път за вкъщи с Гери, гениално. Стига бе, хората те слушали. Не, беше много хубаво. Щом 5 години е издържал, аз не слушам радио, просто беше много приятно преживяване, защото аз дойдох там, отидах всъщност последния ми работен ден в ММ, ние закрихме с Йоана Мирчева телевизията. Тя и Мария Добрева наредиха последната плейлиста, пуснахме кипенците. На следващия ден ми се обади Ана Мария Тонкова, Бог да я прости, и каза, ти толкова много неща правеше за българската музика в ММ, искаш да дойдеш на нашия отбор. А ти какво работеше в ММ? Аз минах през целия процес. Първо бях асистент на изпълнителния продуцент на следобедния блок Интерактив. Точно Роро го беше напуснал и беше отишъл в МАТ. Да. И аз поех цялата организация на предаването като асистент.
Но буквално за 2 месеца си станах баш аз изпълнителния продуцент. Така се разместиха структурно нещата. И работех с 4 20 годишни чисто нови водещи, които не са заставали пред камера. 3 часа на живо и менажирах 15 човека екип, външни снимки, монтаж. Много беше тежко. Аз изкарвах там по 10-12 часа на ден и научих всичко, което можех да науча там за 4 години. И ми беше наистина, ми беше детската мечта да работя в ММ. Аз го гледах от първия му ефирен ден и си спомням, че като бях на 15, се бях обадила на ефирния телефон и секретарката ми дигна и казах: аз ви се обаждам да се запознаем, защото трябва да работя с вас. И тя ми казах: на колко си години, момиче? Казвам: на 15. Бъди се след 3 години. И сега ми добре. И се обади на 18. Да, но тогава вече пишех текстове на песни, те ми се обадиха за някакви интервюта. При Мишо Вучков ми беше първото интервю там. И после отидах на едно друго интервю, вече може би съм била на 21-2, да представя едно парти. Нямаше кой да отида от организаторите, ме помолиха мен, защото те са пловдивчани. И аз отидах да разкажа за тяхното парти в ефир, ми бяха приятели. И тогава ме издърпа Миро, който беше изпълнителният продуцент на Interactive, и каза: ти какво ще правиш? Аз нищо не правях, играх компютърни игри, пишех текстове на песни. Това правях. Забавлявах се вкъщи, не излизах и бях асоциална. И ми казах: ще дойдеш да работиш тук с нас. Казах: естествено, аз от кога чакам да ме попитате тук, след 15 годишна на телефона. И така се случи. Но беше много наистина натоварващо, огромен екип. Ние бяхме общо 80-90 човека в цялата телевизия. Отправихме съдържанието и като приключи това и ме поканиха в БГ Радио и аз се озовах в една кабина сама. Няма ти защо не влизаш в ефир на време, спри да пиеш бира по време на работа и да ги гоня като деца по коридорите на сградата, която мирише на чубрица, спомниш ли си? Страшна панкария. И сама зад пулта просто се родих. А сега как вървят нещата, защото Гери преди пееше, имаше група Рубикуб, може да цъкнете да намерите много сладка група и песни. Комеди поп. Комеди поп, да. Тя после май милата наследи в това. Тя даже направи много готин кавър на една от нашите песни. Да, да. На всичко май направили, за мен роден си. За мен роден си. Да. Ще те хапля по-дестака. И гола кафе ще ти правя у вас. Леле, този текст, коя история има, помниш ли? Не. Да разкажем. Мислиш ли? Що? Аз нямам нищо против. Това коя година трябва да било? 2010-та? Аз много бях ядосан тогава, защото беше велико. Аз се разочаровах. Не успях да се ядосам. Но се разочаровах много. Айде, няма да говорим. Добре. Както идея, текстът беше друг и се споменаваш едно име на един актьор. Споменаваш си име на актьор, който се разсърди, а беше толкова сладко. Да. И беше наистина комедийно. И беше към него реверанс, че е то адски готин. Да, но той каза да му махне името от текста. И тя го махна името и... Пак с там хубава песен. Да, ама... Но леко се тровна историята на тази песен от това нещо. Знаеш, някой път има такива неща, дето като от самото начало не тръгнат. Забелязала ли си по-добре да кажеш? О, аз съм много съм на този принцип. Нали? Нещата трябва да стават лесно. Ако нещо става прекалено трудно, значи го зарязваш и почваш другото. Няма никакъв смисъл се мълчи. Абсолютно. Както и с хора, които като им изгубваш доверието, няма никакъв смисъл да почнеш да дълбаеш да го печелиш обратно. Това е абсолютно изгубена кауза и време. Next, продължавай напред, късай. Дето с Мила Михова се... Тя ми се оплакваше преди години с някакво гадже, дето, какво да правя, какво той така ми каза, махай го. И това ни е хаштаг, махай го. Като стане такова. Да. Нямаме нужда от такива неща в живота. Да се тровим. Ма не, то е толкова късо време имаме на този свят. Се занимавам с глупости. Да, бе, той малко остава. Като става сега с Вили, албума, който направихме на Complicated Relationship, стана на един дъх, с едно штракване. Да, вие там ми се получи стиковка. Страхотна химия. Да. И така трябва да става. Пак имаме общо. На мен е първата ми песен в живота, Дъждът, с която почвам да пея с Вили, с неговата група Infinity. С Infinity. Още нещо общо между нас, че тя беше пя, изчезна. Аз също, за известно време, ти по-кратко. Те нямаше мен много отдавна, да. И сега изведнъж и двете се връщаме, ти сега преди мен, защото ти успя все пак албум да прави. Дано да си приличаме достатъчно много и аз да ставам все по-красива с възрастта като тебе.
Ами така е, Ваня, изглежда все по-добре, не знам какво правиш. Пиеш кръв на деца такива, нали, новородените. В мрака, Бенджамин, бъртам. Да. Ами за мен външният вид е излъчване предимно. То отвътре идва си. Да, да. Съответно ходя, разбира се, в Белисимо, тук ми правят с един апарат. Нищо не личи да ти е правено. Хода да поддържам, колагена се стимулира, с един морфеус, много е, много боли. Заведи ме. Да, да, ти нарека, че искаш да те водя, но наистина много работи, много е хубаво. И разбира се, че се поддържам и не съм така, просто така, но игиена ми е много модулик на мене. Изциклихме. аз не излизам. Аз съм пак в фазата, пиша, работя компютърни игри, децата вкъщи и това е. Освен това е имаш. Добре, как можеш? Много сериозен човек. Това е единственият начин мозъка ми да спре. Добре. Просто това няма как да си почина по друг начин. Даже като гледам филм, превъртам да видя какво е станало, защото съм се отнесла някъде. А сега съм... Гледам Survivor, гледам Ергена ми е, нали, много страст сега, защото супер ми е интересно. Аз съм била там. Обаче, друго си е да си го видиш после. И още взето, телевизора ми е за фон, слушам руска музика непрекъснато, руски поп. Но почему? Тъм още очень люблю. Не мога аз. Много обичам, просто много ми харесват песните. Дразни ме самия език, мен не мога. Аз много обичам руски език. Да. Може би, защото аз никога не съм го учила и затова нямам първа точка. Ти си полиглот иначе. Да. Немски, да. Страхотен език. Влюбена съм немския. Защо виж ком дох либе фрюлинг, либе фрюлинг, ком дох бахерай, як да винт, да фортун май да слебен фрай. Блютен блюмхен, блютен блюмхен. Виж колко е хубаво. Лесе, лесе, лесе. Да, нали? Въпрос на произношение. Добре, на руски мога да ти спера. Хайдете. Студето се лее. Да се сеща. Аз ти пе песен от четвърти клас, така ми се е вклинила в главата. Но английският си е езика за музика със сигурност. Сега някой ще го каже, това е за френски, за италиански, въпрос на гледна точка. И много са красиви, но нищо не им разбирам. Добре, Герко, да затваряме ли да си уча стихотворението? Айде. Айде, че кое време стана? Идвам след малко с стихотворение. Много ми беше приятно, мили хора. Чакаме ви в неделя в София Лайф Клуб. От 8 часа започваме, но отваряме в 6:30. Елате по-рано да си намерите мястото. Ще представяме книгата, после ще посвирим с групата и заобщо ще е много емоционално. О, да. Да, да. Ще е много хубаво. Ще и Ваня ще е там. Тя много важна работа свърши. Виж сега моето момиче. Когато живееш с котка, се научаваш да оставаш вратите леко отворени, за да минава навсякъде. Претопявам носталгията в куршуми, с които ще стрелям по-късно. Вероятно по себе си. А може би по някой невинен, който прилича на теб, който ухае на теб и който забравя като теб.